Здравейте, борци за социална справедливост! Днес, както си обещахме, ще поговорим за правата на жените, като ще започнем с дефиниция за това какво е жена. Жена е всеки, който се идентифицира като такава. Това е всичко, което имате нужда да знаете за тази дефиниция. Като има много хора, които не искат да попадат в точно определена група на половия спектър, за което ще говорим по-късно, когато си говорим за полова идентификация. В случая обаче да наблегнем на правата на жените и групата, която се идентифицира като такива, като жени. Първото нещо, което трябва да знаете е, че проблемите, пред които се изправяме всички ние, са много различни в зависимост от това към коя общност принадлежим, каква е нашата националност, религия, етнос, социалното ни положение и така нататък. И е много важно да се има предвид, че различните подгрупи на голямата 50% от населението, група на жените, се изправят пред различни проблеми и имат различни страхове и различни цели. Затова в интернет много често в средите на социалната справедливост се говори и феминизма, се говори за intersectionality, което е фактически приплитането на различните секции от жени със своите съвсем различни характеристики и проблеми и колко е важно да не игнорираме някоя група, а да наблягаме единствено и само на разбиранията и проблемите, примерно на белите жени в света или белите жени в Америка, както много често се говори, те са много често фокуса на цялото феминистично движение по света. Ема Уотсън беше много изчерпателна в своята дефиниция на феминизъм за ООН, но все пак, който не е имал възможност да гледа клипчето, нека да повторим, че феминизмът е движение за равни права за жените в обществото. И за всички, които имат женствени характеристики, които обикновено се приемат като негативни и недостатъци, но всъщност не би трябвало да бъде така. Ако искаме да имаме една равна основа, от която да тръгнем по отношение на мъже и жени и всички други полове. Освен това, другото нещо, за което трябва много да се внимава, когато се говори за феминизъм и за правата на жените, са правата на транс жените, защото те са много често обект на насилие в обществото, в което живеем. И отделно за това, вероятно, ще направя отделно видео, но исках да подчертая, че това е, може би, най-засегнатата от липсата на равни права група в нашето общество, защото са били родени в грешно тяло и след това са предпочели да станат жени. Те са били винаги жени, но искам да кажа, че са преминали през някаква период на преход от мъж към жена, което фактически в обществото се смята за най-грешното нещо, което можеш да направиш, тъй като е толкова ценено да имаш мъжественост и мъжки качества, докато всичко женско е недостатък. Не случайно там тръгва и хомофобията или много неща, поне свързани с хомофобията, са базирани на липсата на равни права на жените, липсата на уважение към жените в обществото, но за това също ще говорим в отделно видео, посветено на сексуалната ориентация и правата на хората, които се идентифицират като различни от хетеросексуални. Сега да започнем с правата на жените. Мисля, че едно от най-важните неща, за които трябва да говорим във връзка с жените, е насилието, на което те са подложени. Като според доклад на ООН, към който ще оставя линк долу в описанието на видеото, между 35 и 70% от жените докладват, че са били жертва на физическо или сексуално насилие от интимен партньор или бивш такъв. Тук се говорим за случаи, в които имаш много близък човек на теб, който те третира като собственост, която трябва да бъде наказана, а не като живо същество, или като някой, който е длъжен да удовлетворява да задоволява всичките му потребности, нужди, желания на момента. И нещо, което насилниците не разбират, е, че жените са хора, а не по-малко от тях. И само заради факта, че жените са хора, заслужават същото уважение,
същото разбиране, заслужават да се поставиш на тяхно място, заслужават цялата емпатия, която може да им бъде отделена, за да не се стига до такива ситуации. И не е нужно тези жени да бъдат сестри, майки, партньори в живота, най-добри приятелки и така нататък, за да го разбираш. Те са човешки същества и това е нещо, което трябва да се учи в ранна детска възраст. Мъжете и жените са от един същ вид. Ако уважаваме човешкия вид, тогава не би трябвало да правим разлика между мъже и жени. Точка по въпроса. Статистиките на ООН са много обезпокоителни и в други категории, освен категорията за насилието над жени, като виждаме, че само между 13 и 14% от жените са готови да докладват, когато са станали жертва на насилие. Виждаме, че 700 милиона жени са оженени под възрастта от 18 години, 250 милиона под 15 години. По принцип, ранния брак в детството превръща автоматично човека, който е принуден да бъде оженен в детството си, в роб. Това е част от дефиницията за модерно робство, също тема, която ще дискутираме по-нататък. И много безпокоителни статистики по отношение на Европейския съюз, където между 40 и 50% от жените казват, че са били обект на сексуален тормоз или физически контакт на работното си място. За това неизбежно е да споменем и street harassment, който сякаш в България дори си няма термин, с който да бъде описано, но това е подсъвиркванията, пляскане, обиди, неприлични предложения и въпроси, които се подмятат на различни жени по улицата и се предполага, че тези жени трябва по някакъв начин да се чувстват поласкани от ужасно неприятното, нарушаващо личното им пространство, неуважително отношение на хора, които ги третират като сексуални обекти, изпразнени от каквото и да било друго съдържание. И това третиране като сексуални обекти, както предния път споменах, е страшно очевидно, когато пуснем телевизорите си и започват комиците или господари на ефира, и какво виждаме? Танцорки или слави и така нататък. Танцорки, които са облечени по абсолютно еднакъв начин, изпълняват движения в синхрон и са полуголи, защото това е съвременната представа за секси облекло в българското общество. И фактически ние ги виждаме единствено и само като сексуални обекти. Самата насоченост на тези танцорки, тяхното участие в телевизионните предавания също е абсолютно към мъжката аудитория. Сякаш 50% от населението нямат значение. Не знам каква е точно статистиката за това колко процента от зрителите на различните телевизии са мъже срещу жени, но едва ли е чак толкова различна от 50 на 50. И като говорим за сексуално насилие, трябва задължително няма нужда да дефинираме сексуално насилие. Всяко сексуално нещо, което е станало против желанието на единия партньор или без единия партньор да е дал ентусиазирано съгласие, докато е можел да даде такова съгласие, т.е. трябва да бъде трезвен и трябва да не бъде с някой, който е авторитетна фигура спрямо него, някой като любимия му актьор, който се възползва от него, родител, който се възползва от децата си. Там не може да дадеш съгласие в такива ситуации, защото противоречи на дефиницията за информирано и наясно и трезво съгласие. Но ако имаме сексуален акт и завършен върху някой, който не е дал ентусиазираното си съгласие, това е сексуално насилие. Не е задължително сексуалното насилие да включва проникване, в някои случаи включва в други не. Не знам какви са дефинициите според законите, но се взимат мерки, за да може и закона в крайна сметка да отразява моралните ценности на обществото и това, което наистина е.
И в крайна сметка всички жертви на сексуално насилие по автобуси и улици, на които им се подвиква, които разни мъже се оттъркват в тях, се чувстват изключително унижени, все едно, че те нямат значение, все едно, че те нямат силата да променят живота си, да вземат решения за собствения си живот. Какво ще им се случи? Нямат власт върху собствените тела. А в крайна сметка телата на жените като хора или изобщо телата на всички принадлежат на тях, няма значение дали си човек или си животно, тялото ти си е твое. И ти трябва да взимаш решения за него. Никой няма право по някакъв начин да нарушава целостта или да по някакъв начин да те принуждава да участваш в неща телесно или емоционално реално, в които не искаш да участваш. Това си твой живот. Дами, така. И когато говорим за сексуално насилие, много е важно да говорим за нещо, което е огромен проблем в българското общество, и това е age of consent, или възрастта, на която някой може да даде съгласие, за което съгласие вече говорихме. Само, че ако си прекалено млад, не можеш да дадеш информирано съгласие, защото не знаеш по какъв емоционален и физически начин би се отразил сексуален акт. Заради това е забранено под някаква възраст и закона определя тези правила във всички страни. В България age of consent е само 14 години, което е страшно ниско и вероятно трябва да бъде вдигнато, но даже и това не се спазва. Та, ако някой спи с някой друг, който е под възрастта на даване на съгласие, възрастният човек, който участва в сексуалния акт, автоматично е изнасилвач. Според закона навсякъде. Така че, когато българските журналисти пишат странни неща от рода на малките курвички, които искат да спят с 20 годишни батковци и хвърлят цялата вина върху невинни деца, които живеят в общество, което ги окуражава да правят такива неща, които им казват, че така ще бъдат готини, че така ще се развиват, така ще бъдат големи, по всякакъв начин представя подобно поведение като привлекателно и ние хвърляме вината върху тях, макар че имаме изнасилвач пред себе си, за който никой не говори, сякаш той е невинна жертва. Да, може би трябва да пристанем, със сигурност трябва да пристанем. И особено, че отдолу почти нямаш коментари, които да обвиняват статията, беше просто ужасен опит за мен да се натъкна на подобно нещо. Другото нещо, което се случва в случаите на изнасилване е victim blaming, пак термин от интернет и блоговете за социална справедливост, но това е фактически хвърлянето на вината върху жертвата, както в току-що споменатия случай. Много често, когато някоя жена каза, че е изнасилена, това, което се случва е, че всички започват да издават въпроси от рода на ти какво носеше? Беше ли пила алкохол? Как се държеше преди това? Дава ли си някакви поводи на някой да упражнява агресия и насилие върху теб? Сякаш това е възможно по някакъв начин. Сякаш насилника може да бъде оправдан. Не може. Насилника е взел решение да стане насилник. И в момента, в който е взел това решение, в момента, в който е упражнил насилие и агресия върху някого, той носи вината за това. Затова сме рационални същества, затова сме хора, за да може да контролираме постъпките и инстинктите си. И дори не говорим за инстинкт в този случай. Аз не знам подобно сексуално насилие дали е възможно в който да било друг вид в природата. Като говорим за насилие над жени, няма как да не се спрем на случая от преди няколко седмици, в който се говореше за жените в индустрията за компютърните игри и как те са по всякакъв начин тормозени и принудени те самите да станат сексисти или поне да изразят internalized, т.е. сексизма, който обществото им е наложило в нещата, в продуктите, които създават. Също се тези групата на хората, които не пускат жени, които не са сексисти изобщо в създаването на компютърни игри и дори в областта на играенето на компютърни игри, но това е отделен въпрос, те бяха заплашили една от видните феминистки в интернет, която се занимава точно с медии и начина, по който са представени жените в тях.
И бях заплашили с изнасилване и смърт, ако се появи на някакъв конгрес да говори за феминизъм. Тоест за равни права. Всичко, което някой има извън равните права е привилегия. Това не е нещо, което се полага. Може поради някаква причина обществото не да е било достатъчно изкривено, за да ти го е насъдило и да ти е казал да, че заслужаваш всичко това. Всъщност не е така. Всъщност не го заслужаваш. Всъщност всички заслужаваме да живеем добре. Всички заслужаваме да живеем в среда, която е лишена от насилие. Всички заслужаваме да имаме възможност да бъдем себе си и да не се страхуваме да излезем на улиците, защото може някой да ни убие, както се случва с толкова огромен процент от транс жените по света. И не е наша работа дали можем да го разберем или не можем да го разберем. Става дума за факта, че ти нямаш право да бъдеш насилник, независимо какво разбираш и какво не. А пък, като става дума за разбирането, със сигурност ще се погрижа да се опитаме да разберем за какво става дума и да се надяваме, ще намерим и някой, който може да ни обясни от своя опит, ако има желание и може да е абсолютно анонимно, ще се радвам на всякакви видове писма и коментари. Жените им е много трудно да прогресират изобщо в цялата област, свързана с науките и инженерството, особено в инженерските професии. Имаше някакъв доклад, който обявяваше: в биологията жените са повече от мъжете. Около 40% са жени. Как 40% са повече от мъжете? Няма да коментирам, знаете математика, 40% не са по-големия от 60%. И на последно място за този случай, защото това е само началото на нашия много дълъг разговор за правата на жените, искам да поговорим за начина, по който жените са представени в медиите. Като отново пускам една статия, която може да прочетете, в която се казва, че едва 15% от протагонистите в различните филми, които Холивуд е създал през 2011 година, са били жени, като това са главни герои. Тоест Катнис в Игрите на глада. 15%. 85% са мъже. Само 29% от главните герои в тези филми, които постоянно консумираме и гледаме и те ни учат как да възприемаме света, само 29% от по-главните роли са дадени на жени. Едва 30% от героите, които имат реплики във филмите, са жени. Това не е статистика, която отразява състава на населението. И в момента, в който една жена се опита да каже нещо, съответно, то се възприема като твърде много, защото сме свикнали с свят, в който жените нямат право да говорят и да изразяват мнение. Мисля, че всички тези неща са ясни, защо са грешни, защо не трябва да се случват. Разгледайте линковете, които съм изпратила, който може да чете на английски. Ако имате някакви въпроси, някакви коментари, искате конкретно информация за някаква област, в която смятате, че правата на жените са нарушени, област, в която смятате, че жените имат повече права от мъжете, това би било интересно също, ако някой има такова мнение. Но можем да дискутираме, ще се радвам, изпращайте ми мнения и до следващия път, когато ще говорим за различните сексуални ориентации. Само преди да завършим това клипче, да обобщим. Светът ще бъде по-добър, ако третираме жените като хора, ако жените имат равни права, ако се възползваме от разнообразието на жени и мъже в света, както мисля, че National Geographic имаше статия, в която точно това се обясняваше, че във всички научни инженерни области, технологични, в които има жени, се правят много по-бързо открития и жените забелязват разни неща и ако не включиш жените в различни изследвания, се оказва, че лекарствата не са достатъчно ефективни върху тях. И защо е огромен проблем това да не включваме жените във всички области на живота. Да учим децата, че момиченцата, според биологичния им пол, че те има неща, които могат да правят и неща, които не могат да правят. Това не е вярно. Няма абсолютно никакви научни сведения, които показват по какъвто е да било начин, категоричен или не, че жените не са добри в математика, че жените не са добри в науките. Всъщност са добри.
Всъщност жените са невероятни, не по-малко невероятни от мъжете. Всъщност жените са от същия вид и не е чак толкова странно, че разликите между нас не са чак толкова големи. Така че, когато видите сексизъм, посочвайте го. Показвайте на приятелите си, че не искате да го толерирате, не искате да се говорите по този начин в вашите среди, когато сте заедно в компания. И не позволявайте, когато станете свидетели на насилие над жени, да продължава да се случва, викайте полиция. И най-вече пазете се всички. Ами, това е. До следващия път. Чао!